включително и бащата на Кирил Петков беше ангажиран с търсене на доставчици на синьо гориво за България. По каква линия? Какъв е бащата не мога на Кирил да ви Петков? Кажа по каква линия, но той официално е пътувал до Турция за преговори заедно с личният външен министър на господин Петков, неговия съветник. Ама да не говорите сега чисто политически, защото сме в неформална предизборна кампания. Наистина ли бащата на Кирил Петков е пътувал, за да договаря и да търси синьо гориво? Документи, кой е присъствал? Като какъв в качеството си, на какъв е в тези официални документи, защото аз нямам достъп до такива документи. Не, те са, може по здой да се снабдите с тях. Така че. Ама той не е част от изпълнителната власт, не е част от Държавно енергийно дружество. Като какъв е бил бащата на Кирил Петков? Аз също си задавам този въпрос. Такива документи. Летял е на държавни разноски до Турция, за да провежда такива преговори. Какво? Той да провежда преговори? Той да участва в преговорния. Това кога е било? Кога се е случило? И миналата година, пред първата половина на годината, точна дата, в момента не мога да ви цитирам. Екипа на Енергийното министерство не си ли зададе въпроса какво прави човек на тези преговори, който няма, не взема никаква позиция, ако това наистина е вярно. Аз понеже не мога да повярвам и затова ви питам дали твърдението е лежи на някакъв източник в кавички или сте сигурен и убеден и сте прочели документи, че това лице е било там. Сигурен съм, че това е вярно. Ох, чакайте, че аз се разсеях много сериозно. Направо ме изненадахте. Аз не очаквах да чуя нещо подобно с присъствието на бащата на Кирил Петков в търсене на синьо гориво за България на преговори в Турция, казахте.